Доктор Димитров, как да се предпазим от появата на разширени вени и лесно пукащи се веноли? Много е важно от самото начало да се каже, че действията, които трябва да правите, би трябвало да ги правите постоянно, а не един-два дена от седмицата. Защо? Защото всъщност при тези състояния тялото ви е затруднено постоянно и това, че сте направили за един-два дена действия, не означава, че ще ви помогне да се предпазите от развитието на разширени вени и пукащи се веноли. Действията, които се правят, са следните. Първото е поддържане на здравословно тегло. Наднорменото тегло затруднява придвижването на венозната кръв. Второто действие е редовните тренировки. Защо? Защото с редовните тренировки кръвта се движи. Третото действие, което трябва да знаете, че е съществено, е когато седите да не кръстосвате краката си, защото когато ги кръстосвате, вие забавяте или спирате направо придвижването на венозната кръв. Четвъртото е, което особено се отнася за зимата, е да не се обличате с дрехи, които са прекалено тесни по тялото.